Червените са отбора на пилотите, които са с Пържоли, и в синьо отбора на Инерфайр. Всички ще дефеннат в мене в момента. Ого, да видим, тук може да има файт. Може да има файт. Има ларт. Ай. Още един ларт тук. Тук обаче успяш ли Пел да даде демидж без да получи? Оу. Върна си доста демидж. И му се смее. Малко е долен Шрипел. Насякъде ларнаха отбора на пилоти с Пържоли. Да. Но също така и Инерфайр. Да видим това, тази Синдра е много напред. Няма да има нищо на първи левел. Елис почва от синия си бъв и дярван от червения. Сега ще видим. Най-вероятно така ще стане, не знам. Арито се беква. Е, дразни само. И да, те всеки джанглерите почва своя бъв. На мида. Агресивно би трябвало да играе. Смайл. Да, с тази Синдра. На ботлейн, както винаги, ще пушват. Опитват се да трейднат някакъв демидж. Кое си доста джаната? Факт. Да видим сега. Много продължава да взима. Никога да ги плиска с вода. Ето още демидж за тази Тристана. И двамата вече са на half HP. Джарван тук ларна. И отива към своя си бъв, го прави. Още един ларт от Смайл. Да видим на топ как са нещата. Горе едно, пак наравно. Знаеш. Да, може да наредиш героите, ако искаш. А, да. Така. Тук. Разменят си трейдове. Тя има да керит. Путио и... Разменят си доста демидж постоянно, но Нами може да хилва, докато Джана и Тристан все някога ще им свършат полшенките и... На здраве. Да видим сега. Какво става, нещо? Тук ще има... Блъска да демидж. Да, успя да принуди Тристаната. Джаван идва на мид. Да видим сега Смайл. Смайл, приятели. Дали ще има ганк от Панцер? Оп, тук нещо. Има и каунтер ганк от Елис. Тук ще стане нещо интересно според мене. И според мене. Ми бяга камерата. Отказа се. Джаваната джунглери се отказаха, топ лейн, както винаги, фармфестът си продължава. Но бот лейн, Зудунг, наистина продължава да им налива. Да, плиска ги, много стабилно. И в разлика в миньоните има само на бот лейн, където Коркито вече води почти с... И така, да видим, дай да видим с малко какво прави. О, тук обаче се разменя много, много демидж. И да, това е... Форса този пул. Да видим дали това няма да означава само едно, а именно Кавардоси, Ела и Гънкни.
Тук продължава обаче да се разменя демидж, дали този бълбъл ще лендне? Не, ако беше лендно със сигурност, щяха да върнат тази Тристана в базата по един или друг начин. Така е. Да видим сега и на Мит какво се случва. На Мит продължава едно и също. Фарм Фест. Няма нова агресия. Докато... Да, Смайл вече е дръпнал в CS-а. Никола продължава да зломва ботлейна. Успяха да върнат тази Тристана в базата и да дръпнат. Виждаме Джарван идва на Мит. Да видим сега, да. Дали ще има чарм? Мисля няма, мисва чарма. Да видим сега, обаче няма никакъв избор Смайл, освен да... Всъщност да си остане на линията. Мислех, че Джарвана все пак ще подгони Смайл. Прекалено много мисля на този чарм. Да. Може да стане кил тук. Можеш и факт. Вече е 6-ти левел Синдра, тъй че може да очакваме All-in много скоро от Смайл. Дали ще е сега или после, ще разберем. Взима този лард. Идва Джарван, 100% нещата ще се случат на мидлейна. Да видим обаче дали ще се окажа прав или крив. Да видим сега. Не се полкват много. Тук се разменят магии. Да видим и топ лейн. Успява да трейдва този шрипел. Тежко е зоната Тристана, вече изостава с 20 CS изостава, но знаете, че една Тристана ни пречи да изостава с 20 CS. Няма лард в трайбуша Шрипел, но Джарван предпочита да не отива там. Да видим, продължава да ги приска с вода Никола. Кой? Нами. Да видим. Взима Булбъл с Исмайл и също така Джарван неговият червен бък. Джарван пък червения си. Стана да. Бота голям трейд. Да, в който е всъщност ползана отбора на пилот и спържоли. Сега на топ лейн дали ще има нещо. Няма товар тук. Отказва се Кардоси да ганква топ лейн. Да видим сега как ще се случат нещата. Идва към мидлейна, където това ари е твърде пасивно за да бъде ганкнато, поне според мен. Тук ще има трейд. Шрипел вече с почти левел над Владимир, без да има реален кил. Водът с почти 1000 голд отбора на Inner Fire, доста по-добре фармят. Успява да лентне и своето кю, да видим тук, продължава да харасат Райс, своя опонент, да видим. Чака стън. На ботлейн. Няма нищо. Нищо не се случва на ботлейн. Да, успява да си лентне комбото, Смайл. Тук обаче... Чарма е лентнат, дали ще... Да, това най-вероятно е мъртъв Смайл. И но... мъртва Смайл Ари. Успя да върне кила. Показва дори... Смайл, че въде е силата. Тук обаче дали този Джарван няма да бъде... Има дабъл бъв той. Пребит ще избяга. Дори след флаша нямаше как просто да оцелее. Сега обаче Жан ще дойде. Там Кавардоси е в тежка ситуация според мен. Словнат е. Нами идва. Дали ще взема този бъв? Според мен би трябвало, би следвало да го вземат. Джана за малко да бъде фаната, но бъфа може и да не успеят да го вземат. Да, най-вероятно. Продължават да го бият. Да. Скача Джарвана от на Нами. И това си е бъф за пилоти с пържоли. Да, малко не бяха сигурни тук отбора на Inner Fire, което мен навежда на мисълта, че не са толкова конфидент в този матч, колкото е нужно. Тук наистина трябваше да контестнат по-сериозно вече този син бъв. Вече е денайнат синия бъв от Арито, което... Да, в цената на намют. Да. Чакам само да се сбият на ботлейн, ще е доста интересно. И на топ лейн няма много игра.
Топ лейн винаги е едно и също, нека обаче да видим... Имат отново... По-напред е смайл, реално, от Арито. За Торега виждаш лорд контрола на Инерфар, буквално целият ривер е техен. Другите факт. Нямат един лорд. Да, нещо, което пропускам да забележа, наистина си прав, Саше. Да видим. С този вижен как продължава, какво ще да няма. Тук обаче не е лош енгейдж, малко... Дали ще умре флаш на Джана? Флаш на Джана. Флашка и какъв страхотен кил на Inner Fire Shifty, познатни като Путьо. Оцелва своя ултимейт след флаш и открива своята сметка. И по този начин дава един стабилен лид от 1500. Тук, Джарван, тук обаче Джарван идва. Какъв е флаш на Никола, но няма как да се случи. Тук обаче идва Райс. Телепорта Райс, дали ще убие Тристана? Тристаната остана малко. Лут на много лошо. Никола ще умре. Да, много тук лошо. Тук нами да става нещо. Да. Стана кюто и това беше кил за Арито. Не мисля, че това са героите, които подхождат на Кавардоси и Смайл, честно казано. Виждаш, пилоти с паржоли, това ще е най-вероятно дракон за тях. Да, не и мисля, с него ще изравнят гол. Да ги спрат. Разликата. Да видим сега Кавардоси. Умира Кавардоси. И това е дракон за пилоти с паржоли. Дали Райс ще умре? Червен бъф има Тристаната, но не успяха да го хванат. Да, умря. А му беше страхотна игра на пилоти с паржоли. Да, наистина доста впечатляващо. Тук с телепортите направо. Наистина. Взеха и дракон, което ги поставя почти 2K голд напред. И на линиите в момента може би са малко назад с фарма, виждаш на всяка линия поне по 20 фарм, даже и повече, но това всичко... Чуден се кой комп от двата е по-силен late game и мисля, че отбора на Никола е малко по-силен late game, но пък да ти кажа, нямат нужното, т.е. имат нужното. Според мен Тристана с Джарван, Ари и Владимир са малко по-силни лейни. Не знам, може би Райс също, нали, но Тристана също Корки лейни. Да, наистина ми се струва, че позагубиха инициативата отбора на Inner Fire. Нещо не ми харесва как следат за пореден път Shift пиква Корки. Според мен не е неговият герой това. Не виждам някакси confident чувство у него да го играе. Или това може да е лично... Все пак назад... Мой проблем, че не го виждам. С фарма виеш по 30 фарма на всичките линии. Факт. Но въпреки това с тези 6 кила и дракон са напред в голда. Не знам, на минат може да стане нещо сега. Ще видим. Доста демидж вкарват това Ари вече. Има... Особено ако си лед на кюто. Да. Смайл също се губи. 1-2-0 е той. Дойде време вече за килове. 15-та минута е. Тук предпазват... Ако не килове, то поне обджективи. Но нито едното, нито другото... Бият се горе. Пул на Владимира. Според мен в момента Райс е доста по-силен от този Владимир. И да гледам, нищо, че той има 2 кила. Виж трейдовете пак са за Владимир. Просто има малко повече sustain. Има Wheel of the Ancient. Тук Джарван идва на мид. Виждат го обаче, имат ward. На бот се бият. Тук синия ще получи... Динг-данг-данг получава своя син. Да видим сега. Това. Своя... Не знам, честно да ти кажа, наистина... Кавардоси също ми липсва тази игра.
Така е. Няма лейн презенс, няма ганкове. Виж, Джарван направи почти всичко на техния отбор. Тук на мида се заформя нещо интересно. Всъщност Джарван кой е? Панцер. Виж, стънната е Арито и не успя да касне своя лут смайл. Фейл флаш за лут. Искаше да флашне и да лутне смайл, но... Малко му остана за да лутне, но тук Джарван е на бот. Имат Уарт. Още не са го видяли, но ако... Отива да правят Дракон, отбора... Не, има още две минути. Има още две минути, но... Час, как се... Тук смайл е на половината хелт. И ще трябва да избяга... Със сигурност ще трябва да се махне. Вим там обаче квардоци какво прави на топ. Тормози този Владимир. И тук на бот дали ще се сбият. Не знам, играта отново Нами става. Нами поема много демидж. Ут. И това дали ще е кил за... Вау. За малко да умре Зодунг. Да, отново извади късмет Никола и... Малко се на... Би там Тристаната, не знам защо продължи да атакува, може би мисли, че може да вземе Намито и да скочи назад. Да, най-вероятно точно но... това е било плана, но това така или иначе не се случи. Сега ще се бегне Like a Boss Shift и ще пазарува на дебело. Стиска да ръчне своя Trinity Force, за да има нужния Power Spike. Нещо, което прави Тристан е абсолютно ordinary. Прави Infinity Edge в Static Shift, нещо, което е абсолютно нормално. Топ лейна по същия начин, като че ли му е сложно, му е на Шерипело, успява да фарми, но до там. Има 2 кила все пак този Владимир, не е толкова назад. Mm-hmm. Тук на мида може да стане нещо интересно. Сега ще разберем дали ще стане интересно и колко интересно. Поема доста демидж Тристаната. Много, невероятно много демидж има корки. Но виж, че всъщност Тристаната трейдна... По-добре. По-добре. По-добре, защото не можа да вълкирине като хората. Поне лично моето мнение. Изчистват, виж, Headshot BG отново са. Целя Vision... А искаш да кажеш и Инефар. Така да и Инефар. Вече се бъркам. Не стана нищо тук. За малко да е хванат. Искат го този Pink Ward отбора на пилоти с пържоли. Тук дали ще има стън. Стън. W. Няма да успее да убие Ари. Да, малко тъжно. Тъжно, но факт смайл тежко губи линията си. Джаван е купално навсякъде. Където трябва да е, той е там. Винаги, когато някой се бие, той отива и просто наклонява везните към... Много демидж прави този Райс, просто тук, според мен в него са надеждите. Може да има кулън, едва ли, но Джарван е тук. Да видим сега, Тристан също идва. Върнаха си малко отвиждане на мапа пилоти с пържоли, тези два пинка. Помага доста. Знам, просто не виждам какво точно трябва да се случи, за да може... Пингва Дракона в момента. Не знам дали е само заради Ward. Не, вероятно е. Заради Ward-а. По-сложното в момента е, че ботлейна няма мана. Смисъл специално корки няма мана и това ще... Почнаха Дракон. Отбора на пилоти с пържоли. Дали ще дойде с Майл, за да контесне този Дракон? Няма мана коркито и това е Дракон за пилоти с пържоли. Да, изчакаха твърде много с Майл. Според мен това им беше идеята, да изчака той да бутне кулата и тогава да се сбият, но те го направиха изключително бързо. С Майл чака тук. Дали ще успее този път да убие? И това е лун. Няма да успее да го убие. Да. А, не ще успее. Няма. Да, късметлия за трети път подред е Динг Данг Донг или просто скил. Този Райс, да, е доста демидж.
по-просто. Джарван се засилва към мид. Да. Не може да убие. Наистина, не мога да разбера защо. Вау. Не мога да разбера защо Смайл продължава да опитва да ол-ин не Ари, при условие, че можеш това няколко пъти да го направи срещу enemy bot lane-а, но какво да се прави? На топа явно Шрипа е флашнал да. Да убие Владимир, след като той се използва пула, но малко го пропуснахме това. Не, наистина е малко трудно да следим всичко. Да видим сега. Убиха кулата, Тристана поема много демидж. Дали ще умре? Оу, екзост. Страхотен от джаната и това е един кил. Два кила Тристаната. Бъбъл. Трудно да оцелее това нами, но може да се опита поне. Арито влиза султ и това е отсигурен кил за Ари. Да, може би пилот и спържоли са новият, новият шампион на България. Показаха на Unventure, че са не слаб отбор. И а те показват и сега. Кусим ботлейна? Ами... Ще излъжа, не мога да ти кажа точно. Но знам само, че имат Динг Данг Донг и Панцер. Добре. Панцер е... от много време играе в лига, откакто аз играя още. Преди съм бил с футбол с него доста пъти. Така че и преди си играеше. Спря малко да играе той, но след това почна и в момента пак е явно в форма. Виеш, Джарвано му е уникален в момента. Факт наистина, на всякъде 1-0-5 този Джарван помогна изключително много. Да, или си тук нагоре. Дали ще тук ще бъде вече забелязан от Варда и ще трябва има да... Има пинг. Събират се и отбора на пилота с Пържоли. Моментално виждаш Джарвана отива. Ултва Владимир. Джаната дали ще направи нещо тук. Фаща Райс. О, тази Джана беше изтрита. Дали Джарван обаче ще успее да убие Кавардоси? Флашна Кавардоси. Ут. И това е мъртъв. Това е мъртъв Шрипа. Файс, да. Идва и Ари, тя най-вероятно ще дайвне Елис. Да, най-вероятно. Не и трябваше да остава Кавардос тук. И това, това е много би трябвало да е кил за негова Ари. Грешка. Да. Да с... Но вижте в момента какво става. Inner Fire пушват на мид, Inhibitor кула. Умира, умира Тристана и това може да е Inhibitor. Не мисля, че мога да го дефендам. Да, не се бекват нито Владимир, нито Ари, Ари. Страхотно фана джаната всички с торналото и после Джарвана успяха да дефендат заради това този инхибитор. Но все пак виждаш... Голда продължава голда, разликата 300 голта. Равен е. Имат повече кули... 500, извинявам се. Повече кули имат отбора на Inner Fire и също така можеш да забележиш разликата в фарма на двата отбора. Виж, всеки, всеки лейн води поне с 60 фарм. Тук. Това е... Да, цифровото изражение на, на убийствата никога... Прави двата отбора равни с тези дракони кулите. Да видим сега обаче дракона след минути 30 ще е супер, супер, супер важен и за двата отбора. Да видим кой ще успее да се докопа до този голд, който дракона дава. Да видим сега. Минута от дракона. Смайл много, много интересно се позиционира винаги самичък. Виждаш Смайл обаче колко фарми има. Той просто дори да няма килове. Има... Да, той компенсира с фарм да. Факт. Но както казахме, степ наистина лед гейма и на отбора на... на... Всичко може да се случи, поне в тази игра. Пилот изпържоли е доста тегъв. Не, се че знае. Този на Inner Fire не е тегъв, но... Тристана лейт гейм, знаете за какво става въпрос. Тук можеше да има енгейдж, ако... Беше изчакал още малко Арито. Искам да видя файт, често казано. Искам да видя 5-5 файт. В момента... Те Inner Fire не знаят, че Тристана се връща, може би сега е момента да енгейджнат.
Насочват се към топ лейна, където искат явно да пуснат стабилно своят съперник, своят съперник. Наистина Райс е тяхната надежда, защото е отвратително голям в момента. Да видим сега тази кула дали ще падне. Много опасно и петимата от отбора на пилоти. Най-вероятно. Джарван тук е в бъбъл. Страхотен бъбъл на Намито. Предпази го да енгейджне Султа. Тук обаче Смайл успя да убие. Какво ще се случи? Дали ще продължат да напред отбора на Nerfire? Не, това има достатъчно. Товари. Боже господи. О, тук ще има мъртва Жана. Тук ще има мъртва Жана. Страхотен стън на Смайл. И бъбъла да забележим от Судунг, който спря енгейджа на Джарван. Още тук. Факт, наистина много добре отиграха тази ситуация. И повеждат в голда. И не само в голда, виждаш кулите насякъде са бутнати. Сега ще има и Джарван. Окупитиха се отбора на Nerfire. Решиха, че сега е момента. Трябва да кантеснат. Дракона със сигурност трябва да го вземат, не да го кантеснат, да го вземат. Имах предвид. Имаш предвид пилот и пържор? Да. Да, те са длъжни да кантеснат този дракон. Не да го подарят, защото дава изключително много голд. Лошото обаче, че Смайл въобще не е в позиция. Сега трябва много бързо да дизенгейжнат. Няма какво да направят тук на този дракон. Единственият, който има Sweeping Glance в момента available е Смайл. Взима своя бъв Динг Данг Донг. О, повеждат вече с 3K голд на отбора на Nerfire, което не е чак толкова много на фона на тези минути, но си е едно предимство близо половини итъм до итъм при някои от героите. Да видим. Тук обаче се пингва за барон. Да видим, ориентират се. Не. Всъщност Джарван се прибира, което означава само едно, че няма да правят балон сега. Чарна, тук Кавардоси обаче имаше изключителен късмет според мен. Ако беше чарнат, щеше да бъде металически стрит. Тук сега обаче да видим Смайл дали ще успе да стане. Успява да стъна 4 човека и отново невероятен късмет за Динг Данг Донг. Наистина невероятен късмет. За пореден път Алито си тръгва на не по-малко. Имаха не флашове и също и Джана Лута да спаси. Да, още един бъбъл. Това е фри инхибитър за отбора на Nerfire. Най-вероятно ще взема тази долна кула. Тук трябва обаче да убият Пинкварда. Дай да видим дали ще го убият. Да, намери го Кавардоси. Ще убие този Пинквард. Искат тази кула отбора на Nerfire. Да видим тук обаче на тясното пространство. Един намиут ще да е изключително полезен сега. Но вече го няма, не знам дали знаете, Мис Чар, Мис Кю. Да видим сега този Джарван, дали няма да Бъбъл. Си... И... Дали няма да си отиде отново стънва Смайл. Ще изчака следващия лейн. Успяха да трейднат по-добре и Nerfire в ситуацията. Гледай сега само Смайл как ще ги стънне. Енгейдж на Джарван, лутва той 4 човека, но няма кой да го последва. Видиш... Да видим сега този Владимир, да видим този Владимир, не решава да дизенгежне. Уоооо, флаш рун призъм и мъртво Арина е накрая. Да видим сега и Тристана. Смайл из бек, Смайл е тук и е решил да спечели тази игра отново за своя отбор. Наистина едно много слабо начало за момчето. Чудо. Момчето чудо, да. Но отново доказва защо е може би най-добрият мидлейнер в България. Видя след като Джарван енгейджна, Зодунг веднага лутна и просто другите нямаше как да фоллоуват. Да, много добър, наистина много добри decision making от страна на Никола. Тук Джаната беше малко изтрита. Да, виждате, поне е гола. Да изплакнем оче. Бекват се всички, имат вече два инхибитъра, което най-вероятно ще доведе към барон. Да видим обаче тук много се заиграха с големия райт, знаеш, че който си играе с големия райт и късно го изяжда. Би трябвало сега да тръгнат към или топ лейна, или барона.
Ще видим сега какво са решили. Какви са итемите? Нека да погледнем все пак итемите. Смайл е отвратително, отвратително наяден. Шапка, Войд, Рот и Доран Ринг. И Холи Грейл. Повърнах малко аз. Докато в Арито виждаме само един Дедфайр и един Холи Грейл. С два Дорана и пръчка. Самото малката пръчка, най-голямата. Тъй, че скоро ще финишнат и своите Last Whispery Ада Керитата. Да, не знам защо ги деленаха толкова тези Last Whispery. Виждаш, че си взеха поне кой беше Ада Керитата? Путио. Да. Shift. Да, си взе Magic Shift. Resist. Да. Все пак има две АП-та. Факт не е просто момче, да се вика. Виж, всички лардове. Да, много добър лард контрол. И барон е започнал. Да видим сега обаче, няма въобще нямат никаква идея. Представа какво се случва отбора на пилоти с паржоли. Боже, как ми се е една сочна паржола. И това ще е барон за... Това ще е барон за отбора на Inner Fire. И се скрива в дупката барон. Не знаеш, че той никога не умира. Той само се скрива, да. Да. Оу, стън! Тук баул този демидж, земи, е моля те и впадни гола на ред бъфа. И тук обаче продължава да турмози Шрипел своите съперници. То виждате гола Жана до ред бъфа. И така, мисля, че е въпрос на няколко минути и малко по-умно действие. Моля ти се, дай ми Арито, че се опита нещо да направи. Вече не. Тук обаче май ще е финалната битка. Това е Властелина на пръстените, трета част за, за панцери компания. Тук обаче бяха изтрити и наистина, боже, няма господи. Няма какво да направят. Боже, дабл кил за Shift. И това ще е игра за Inner Fire. Да, той се портва на големия. Не знам дали забелязвате, но това не е точно трол. Той се опита да запази големия крип. ГГ, Евелата на момчетата от Inner Fire успяха да се върнат в тази игра. Всъщност все още се е приключили. Още не е ГГ, да. Още не е ГГ, тук обаче Кавардос и малко overextendна. Damage from Rice is real. Това вече е игра за Inner Fire. И така, първият финалист в Pantronics Championship League на първата квалификация е отборът на Inner Fire.